Вземе някой да им напише на телефоните. Наистина се надявам нашия ансамбъл да изиграе следващото си съчетание по възможно най-добрия начин, за да може наистина да са на първо място и ние наистина да ги наградиме. Последни в стартовия ред на обръчи са канадските. Това е отбора влязъл с последния 8-ми резултат от квалификациите. Влизането на канадския отбор в финалите на канадския ансамбъл се счита за един успех за тях. Да, те са съвсем много сформиран отбор. От миналата година само Ванеса Панов, дъщерята на Цветомира Филипова, която пък старши треньор на отбора остана. Имаше известни притеснения Цветомира, когато говорих с нея по време на тренировката, подиум тренировката, как ще се възприеме тази музика от съдиите, пък и от зрителите. Аз мисля, че всяко търсене на нещо различно е така достойно за уважение. Очакваме и оценката на канадките, за да можем да видим класирането крайното. При всички случаи можем да кажем, че украинките са първи, а българките втори на финала на обръчи. И също така можем да кажем, че въпреки допуснатата грешка, нашите момичета показаха колко много имат хъс и се борят. Мотивирани са. Плюс това българската публика допринася за това нещо, защото наистина ние имаме една страхотна публика. Четвърто място за канадките, ето това вече е успех. 17:50. Наистина Мими Маслева от ясната страна, Светомира от лявата страна на вашите екрани. Две българки аплодират представници за своите. Правим сега кратко прекъсване за реклама, след което се връщаме.